Той е неустрашим. Търси се. Не могат да ми нарисуват носа. Той е опасен. Ха-ха! Райдър! Затворът ви чака! Ще ми липсва смехът ви! Но най-големият крадец в кралството е избрал лошо място за скривалище. Най-после. Кой е там? Здравей! О, виж какво! Не исках да правя това, само че не ми оставяш избор. Ето го номерът. Той е преживявал всичко. Тя е била затворена, откакто се помни. Идваш ли, Русокоске? Какъв прекрасен ден! Необходими са двама, за да стане заплетено. Спусни си косата! Рапунцел. Включете се в плетеницата. Скоро в кината.